Здравейте, пътешественици! Аз съм Цвета от Лила Грин и обожавам да откривам нови култури и техните кухни по целия свят. От ароматните изпълнени с хиляди подправки улици на Шри-Ланка, през пикантните пазари и екстравагантни деликатеси в Мексико и изумителната традиционна кухня на Перу до тропическата кулинарна експлозия от вкусове в Борнео. Местните кухни са неизменна част от приключенията ни в далечни и близки земи, която прави преживяването ни уникално само по себе си. Новите често екзотични храни и подправки, както и различните хигиенни стандарти, могат да бъдат истинско изпитание за храносмилателната система и чревната функция. Но аз винаги съм готова за нови кулинарни предизвикателства, защото винаги съм добре подготвена, за да избегна стомашно-чревните проблеми и изненади по време на път. Именно тук идва на помощ Omnibiotic Travel, който ни осигурява спокойствие и защита, дори когато изследваме най-непознатите кулинарни светове. Докато обмислям моето следващо приключение и дестинация, нека първо ви разкажа как се подготвим преди дълъг път. Повечето хора наблягат основно на багажа, екипировка, обувки, раници, застраховки, лични аптеки, но често много от тях забравят да подготвят организма си, най-вече червата си, се среща с патогени отблизо и далеч. Това е пробиотик, който ни помага да подготвим организма си за всички кулинарни предизвикателства, които ни очакват по време на пътуванията. Omnibiotic Travel е пробиотик, създаден специално за пътуващите като нас, които искат да се насладят на всички приключения и кулинарни изкушения. Всяко саше съдържа 5 милиарда активни бактерии от 10 различни щама, които поддържат здравословния баланс на чревната флора и ни подготвят за пътешествия. Една от уникалните характеристики на Omnibiotic Travel е специалната матрица от бактерии, в която ензимите и фибрите значително увеличават и стимулират активността им, като гарантират тяхното оцеляване в агресивната среда на стомаха и 12 пръстника. Препоръчва да се започне приемат на Omnibiotic Travel 2 до 4 седмици преди самото пътуване, като едно саше се разтваря дневно в около 100 мл вода, айран или чай с тайна температура. След това се изчаква една минута за активиране на бактериите, разбърква се и се изпива. Препоръчително е да се приема на празен стомах или веднага след събуждане. Тази процедура е препоръчително да се прави всеки ден по време на подготовката на вашите черва преди кулинарните приключения. Omnibiotic Travel е подходящ за всички хора, които обичат да пътуват и искат да се насладят на всяко едно кулинарно предизвикателство, без да се притесняват за стомашно-чревни проблеми. Следващия път, когато се приготвяте за път, не забравяйте да добавите и Omnibiotic Travel към подготовката за вашето пътешествие. Той не само поддържа здравето на червата, но и предотвратява стомашните проблеми, като подуване и диария по време на път. Освен това, той подпомага имунната система, така че да сме готови да се насладим на всяка дестинация, без да се притеснява за среща с патогени отблизо или далеч. Забравете за неприятните изненади по време на път, като подготвите своя организъм за среща с най-различни патогени. Така винаги ще сте готови за всяко едно кулинарно предизвикателство и ще можете да се насладите пълноценно на всяка една минута от вашето приключение.